На 4 октомври най-голямото училище за съвременни хип-хоп танци у нас ще отбележи своята 20 годишнина. Много е. Еми, това е положението. По този повод във Варна ще се проведе грандиозен спектакъл. Ами след малко ще разберем повече за самото събитие, а сега да видим и едно много майсторско изпълнение. Добре дошъл, казваме сега на Георги Енчев, Гош, един от пионерите на хип-хоп културата у нас. Здравей, добре дошъл. Дайте. 20 години минаха, аз много естествено възкликнах, много бе, как са минали. Май така в шега и за качки 20 години си минаха. Как се промени хип-хоп културата, въобще танцовата култура в България? Ами, тя няма нищо общо от времето там, от оная зора. Променя се с всеки следващ ден. Тя е нещо, което... Аз даже не съм сигурен вече каква форма има тя днес, тъй като то стана толкова мултижанрово, а изобщо цялото танцуване и музиката съответно, която до преди време се наричаше хип-хоп, сега много не съм сигурен коя точно е. Добре, ама чакате сега, като казваме 20 години, малко така си ги хвърлим в пространството, а реално ако трябва да се върнем, това е 90-те години, нали така? 90-те години ще станат повече. 2002 повече. Година. 2002. Да. Добре. 2002 е началото. Реално това е началото. Аз така смело мога да кажа, че конкретно тая танцова култура, точно хип-хоп култура, хип-хоп танцовата култура, тя започва тогава. Започва преди 20 години, на 4 октомври. Да, 10 000 души са преминали през твоите школи, нали така? Докоснали се по някакъв начин. Така е. Какво казват? Къде са сега? Помага ли им танца? Пречи ли им? Знаете ли, че всъщност една немалка част от тези хора, те са вече, освен че са пораснали, те са и реализирани хора. Имаме някои от тях са доценти, примерно, в университет, други са архитекти, трети са с някакви наистина такива значими професии.
изобщо за обществото. И много съм горд, защото виждам и аз с голяма част от тях поддържам все още връзка и виждам как те носят танците, някакси носят онова, което сме правили заедно, от което, mm-hmm. което съм опитвал да възпитавам в тях, она искрица. Те я носят и я ползват за следващите неща, които са. Сега самото училище, то се разраства в няколко града, нали? Не само ние Варна споменахме, но Русе, Пловдив. Да, в пет града. Варна, София, Пловдив, Русе и Търново. И всъщност това е мрежата, която ние имаме, в която танцуват стотици. Стотици деца, пък и не само деца, защото диапазона е да. Стига много-много над детска. Но ти си работил също така с едни от най-известните хореографи в света. Самия ти можеш да избориш имената, за да не пропусна някой. Да, ми работил съм така, най-значимите са хореографите, които са правили част от нещата на Майкъл Джексън, с хореограф на Джанет Джексън, с хореографи на Бейонсе, на изобщо имена. Станционата на Робин Уилямс, доколкото разбрах. Така, да. Още взето имената, които стоят зад най-големите звезди, съм имал възможността някакси през годините да ги срещна и да черпя от техния опит. И така, но тези 20 години, те всъщност са, сега ги отбелязваме с едно гигантско представление. Едно представление, което ни сме нарекли Twenter. Twenter е The Center на 20. Нали, някакси това е името, което е събирателно на тоя наш юбилей. И това представление всъщност то не разказва не best of какво сме правили през годините, ами то е първо то е театрално представление, което така Twenter, в него сме изградили, под името Twenter, сме изградили един образ на тяло, което е съставено от пет системи. И това тяло, то става на 20 години. И всички знаем, едно тяло, като стане на 20 години, то вече е завършено някакси всичко. То е света, младо, света е всичко пред него. Може, да, всичко може, пълно с енергия. Ето така гледаме на себе си и така разглеждаме всъщност нашия живот, че ние не сме 20 години, вече минали, нали, стари сме. Сега зрителите не виждат, но тук е пълно също с туентери, според мен, зад моя гръб, които не случайно са тук. Това са танцори от твоята школа, които ще какво направят да. И то по какъв метод. Сега това трябва да го разясним като да. Мистерия. Добре, обяснявам. Значи, начинът по който изграждаме конкретно това представление, тъй като пак казвам, че то е театрално представление и то е на границата между театър, танци, концерти и още много други неща. Работим със съдържание, съвсем конкретно текстово съдържание. И сега това, което аз искам да покажа с танцорите е, ще вземем една фраза, която е част от съдържанието на това представление и ще покажем как всъщност един текст го превръщаме чрез жестове, как го превръщаме, му придаваме форма и как след това тая форма се превръща в хореография. И как това ми е много интересно. Не, добре, сега как да процедираме? Ти ще отидеш да. Там или не, тук? Не, аз от тук. Ще ги виждаме. Танцорите аз от тук ги виждам. Ти ще ми казваш нещо? Да, текста то е една фраза, в която ние наистина много вярваме. Тя не просто е част от представлението, тя е ключова фраза в представлението. И фразата е следната. Тялото ми е вратата, през която влизам към безкрайната вселена. И всъщност това са Ели Мимка, Светлето и Преси. И тая фраза е разделена на четири. Първата част, тялото ми, я взема Ели и я превръща Дигите тялото ми. Да видим кое. Ето така, Ели. Така. Превръща тялото ми, го превръща в... му придава форма, която за нея този жест е, означава тялото ми. Вратата, през която влизам, това е Мимка, и тя превръща следващата част от фразата, вратата, през която влизам, с жеста, който за нея означава това. Безкрайност е фразата, частта, която отива през Светлето, и Вселена е Преси. За Преси. Така, всъщност сега от тези парченца сглобяваме цялата фраза, как тя изглежда като физическа форма. Дайте да опитаме сега, една след друга. Тялото ми е вратата, през която влизам.
в безкрайната Вселена. Добре, да опитаме по-динамично да го направим сега. Тялото ми е вратата, през която влизам в безкрайната Вселена. Така, за да го доближим сега повече до музика, ще го направим вече на бройки, на средството, с което ние работим в танца. Готови. 5, 6, 7. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Сега ще опитаме всяка една да вземе движенията и на другата, по възможно така най-динамичния начин. Добре. Да, действайте. Всъщност виждаме един процес. Точно така, да. Това е процеса, по който ние извеждаме. Добре, айде да го направим заедно, веднъж на бройки. 5, 6, 7. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, сега ще опитаме и на музика, която съдържа всъщност в себе си тая фраза. Тя е в някаква степен тематична, е тая музика, която сме избрали. Добре, можем да пуснем. Готови. 5, 6, 7, 3. Добре, можем още веднъж. Активирайте го повече. Направете го с по-голям интензитет вътре. Може да се пренаредите. А сега пък да се пренаредите. Аби да. Гош. То винаги да. Става интересно. Можем още веднъж. Още веднъж да я пуснем музиката. Това е една съвсем кратка фраза и илюстрация на това как ние всъщност извеждаме от един текст и как, занимавайки се със съдържание, то се превръща вече в форма. Аз спокойно мога да ви дам която и да е произволна книга, която, разбира се, е по-инспиративна, която може да ви вдъхнови по някакъв начин. Най-накрая ще излезе нещо физическо, нали така? Точно така, да. Това всъщност е принципа, на който ние работим в цялото представление. Разбира се, ние отиваме, това беше в рамките на 3 минути, ние отиваме доста по-натам, вътре в самия текст, нали, занимаваме се, изследваме самото съдържание и съответно жестовете, които то появява, и след това обработвайки ги, така, занимавайки се с... Никога не съм го представила така. Съвсем с орнаментиката вътре, както един актьор се занимава с гласа си, така ни извайваме съответно това, което казва самата фраза. Кога и къде ще се състои? Туента се играе един единствен път на датата, на която е създадено танцовото училище. 4 октомври. Да, 4 октомври във Варна, в Двореца на културата и спорта, 19:30. Поканени са всички. Веднъж зрители. И толкова. Един единствен път. Звучи. Да, аз това, само което искам да добавя, тъй като уникалността на самото представление, освен че то включва целият принцип на работа и цялата ни философия, през която ние сме извели съдържанието, музиката е композирана специално от Валери Цанков. Той е композитор на абсолютно цялата музика на представлението. Тя се изпълнява на живо по време на самото представление с бенд. От така големи и значими музиканти, не само за варненската сцена, Страцимир Павлов, Яя, Нейко Бодуров, Георги Илиев и Валери Цанков на барабани. Си много силна група. Много силна, да. Много силна. Това са наистина за мен не просто удоволствие, огромна чест е да ги имам в това представление и те да бъдат. Редом с нас те са много значима част. Ние сме ги сложили, буквално те са главата на Туентър вътре в това представление. И така, цялото нещо то с огромна гордост някакси заявявам, че те участват в това нещо. Добре, а могат ли да ни изпълнят още нещо или това не е предвидено в...
Ами, по-скоро това искахме да покажем. Добре, ами тогава пуснете видео, между другото, с тяхно изпълнение, пак да, с танц, да, така че наистина са много, много завладяващи, като ги гледаш на сцена. Добре. Благодарим ти, Гоша, успех пожелаваме на събитието. Благодаря. Ground. Ground indeed.